ден преди световния ден с най-много намаления, по-известен като черен петък, търговските обекти обещават, както всяка година, огромни намаления и примамливи оферти. Едно от всеки 10 предложения обаче е засечено като нелоялно от контролните органи. Това сочат проверките на Комисията за защита на потребителите. Повече обаче сега ще ни каже Благой Бекриев. Благо, здравей! Добър ден от Пловдив. Очакванията са 2/3 от българите да се възползват от намаленията. Обещанията за рекордно ниски цени и шокови намаления вече привличат вниманието ни от витрините на моловете и големите онлайн магазини. Намираме се пред няколко търговски обекта, които всеки момент предстои да бъдат проверени от инспекторите на Държавната комисия за защита на потребителите. До мен сега е регионалният директор Соня Ориоли. Здравейте! Здравейте. Реални ли са в повечето случаи намаленията? Или става дума за търговски трик? Това е в нашата компетенция да проверим както сме започнали тази кампания. От страна на търговците изискваме становища и счетоводни справки за стари цени и проверяваме по този начин и намаленията дали са реални. Според вас, реални ли са до момента? Откривате ли нарушения и какви нарушения? Откриваме нарушения. В случая много често до намалението не обявяват новата цена. Това е в случая по-широк мащаб. Като ще се съставят съответните наказания на търговците. Какви са наказанията, санкциите за търговци, които така не са коректни към нас? Санкцията е съставени на актове. Впоследствие, нали, ще се издават наказателни постановления. Според зависимост от закона, там вече... За юридическите лица каква е глобата? По закон? От 500 до 50 000 лева. И тъй като се намираме пред един от търговските обекти, нека заедно да влезем с проверяващите, за да извършим проверка. До нас е Васил Донев от Комисията за защита на потребителите. За какво трябва да внимава всеки един от нас, влизайки ето в търговски обект, в магазина и поглеждайки към етикета, към цената? Къде се крият капаните? Да ни ориентирате. В случая обекта, който проверяваме, виждаме, че търговецът е обявил над 1500 артикула за продажба с намалени цени. Когато имаме намаление, трябва да имаме две цени. Обявена стара, която може да бъде зачертана, и до нея трябва да бъде отразена новата цена. Процента на намалението не е задължително да се посочва. Задължително е да бъде периода, през който това намаление се прилага от търговица. В случая видяхме периода отвън. В момента виждаме и етикети, на които пише намаление. На намалението на етикета има стара цена, която е зачертана. Обявена е новата цена с по-едър шрифт, което е коректно. Другото, което ще проверим в магазина, дали стоките с намалени цени са отделени от останалите стоки. Изискване също на закон за защита на потребителите. И на финала да ни кажете, до кога ще продължат проверките ви? До края на тази седмица ще продължат. Тази кампания си тече от доста години. Както каза и колежката, обикновено търговците обявяват процент на намаление, но не обявяват крайна цена. Да, действително е свързано с процеса по етикирането на стоките, но така или иначе, щом участват в тази кампания, са длъжни да го направят. Много ви благодаря. Виждате, инспекторите от Комисията за защита на потребителите вече са в акция и следят за търговски обекти, които така неправомерно обещават големи намаления. Всъщност, действително, такива няма. Благодарим ти, Благо, за тази информация. Продължаваме темата тук в студиото. Богомил Николов, изпълнителен директор на Асоциация Активни потребители, е на пряката ни линия. И Пейо Майорски, който пък е председател на Асоциацията за защита на потребителите, който е тук в студиото. Здравейте и добре дошли, господин Здравейте. Майорски. Само не чух господин Николов. Господин Николов, да, здравейте. Да, здравейте. А, чудесно. Здравейте. Да проверим връзката. Сега, конкретните съвети към хората. Не разполагаме с много време, затова да бъдем конкретни за нашите зрители. Какво да гледаме и как да разпознаем лъжливата промоция, намаление, лъжливия черен петък в един или друг търговски обект? То... Има ли как изобщо? Разбира се, че ние като потребители единственото, което може да правим, да следим за етикетите и съответно да правим едно по-голямо, по-задълбочено проучване на нещата, които ни трябват с предварителен списък, поне месец по-рано преди черния петък. Или преди обявената промоция, защото ние наблюдаваме, че на последно време черния петък не е както
е по принцип последния петък от месец ноември, а то са черни седмици, то е черен ноември. Така е, да. Всъщност това нещо се комерциализира до такава степен, че дори вече буди подозрения в самите потребители дали като е цяло, черен, дали наистина, дали наистина това са най-изгодните оферти за периода на годината. В предходния репортаж проверяващите от КЗП изпуснаха да кажат, че преди да обявите едно намаление, вие трябва да имате продукта, който ще бъде на намаление, да бъде един месец последен след един месец преди намалението, дали тази е най-изгодната цена за периода, в който се предлага на офертата. Тоест, никой не го прави това нещо. Те проверяват просто това, което е по закон за изискване за отделяне на стоките, за надписване на цените, стара нова цена. Но ние сами трябва да проверим дали реално това намаление е такова, каквото е обявено. Добре. Господин Николов, вашите конкретни съвети към хората. Ако може да илюстрирам с пример това, което започна да казва колегата. Ако една стока е струвала на 20 октомври 200 лева, след това търговеца на 15 ноември е намалил на 150 и утре решава да я намали на 100 лева. Той тогава не може, няма правото да сложи 50% табелка намаление, защото, защо? 50, защото той е длъжен да посочи най-ниската цена, т.е. да покаже намалението от най-ниската цена, за период от 30 дни. Т.е. след като е била намалявана от 200 на 150, той ще трябва да ви покаже табелката от 150 на 100. Ако... И тук сега идва разбирате въпроса. Тези табелки колко често присъстват на етикетите на различни стоки? Проблема е, че ние като потребители не можем да следим назад във времето, кога е било намалено. Да. И това е... в така да се каже правомощията на контролните органи, затова ние трябва да се научим да се съмняваме, да ги сезираме, да ги насочваме контролните органи. И другия много важен въпрос, който сме си говорили и преди с вас, глобите чухте започват от 500 лева. За една голяма търговска колко верига... Колко са 500 лева? Нищо лева, не е. 500 лева не могат да окажат възпиращо въздействие. Трябва винаги да се изхожда от икономически интерес, т.е. какъв е потенциалният оборот на търговеца, колко би спечелил, за да може санкцията да е по-голяма от евентуалната печалба. Само това ще ги накара да внимават. Благодаря ви, господин Николов, за това, че се включихте в нашия ефир. До нови срещи тук в студиото. Господин Майорски, с вас да завършим. Как се променят санкциите, за които заговори господин Николов? Наистина 500 лева за една голяма фирма. Извинявайте, не е възпиращо. Срамно е. И как се променя? През закон ли трябва да се променя? През закон трябва да се промени. Депутатите пак трябва да са ангажирани. Разбира се, това е един от... Тоест, това е правилният начин да се случат нещата, така че наистина търговците да разберат, че при такива нелоялни практики те ще бъдат глобявани под една или друга форма и потребителите ще имат право да си търсят правата правомерно. Иначе в противен случай, ако резултата, да кажем, печалбата на една търговска верига в този период, в който тя търгува с намаление, е хиляди левове, 500 лева не са нищо. Едно изречение, какво казвате на потребителите, които ще хукнат в черния петък да пазаруват? Да бъдат по-бдителни, да направят хубаво проучване преди това на стоките, да пазаруват със списък и разбира се, да се ги проверили предварително, защото тези намаления варират повече от половин година насам. И това не означава, благодаря, че самия черен петък е най-изгодният момент за пазаруване. Благодаря ви, господин Майорски. Благодаря. Това е финала на твоя ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на Нова Нюз до утре сутрин точно в 9.